Добър вечер! Виждате покривката към 18 декември след голямото падане първа част. Както виждате, напълно запазена. В една градинка, която е точно с южно изложение. Мериме по всички правила, натам е юг, няма блокове, няма нищо. Ето е линийката. Тук е 6 см и половина, защото има 7 празно. 7,5. 8. 8,5. 8,5. 8,5. Тук е 6,5. 7,5. С което Западен парк се нарежда на първо място в София по снежна покривка, най-вероятно, тъй като максимум днес не мина 3,5 градуса. До скоро виждане!